Помагав ручку? Акумулятор щоб скарами? Чу скарами. Добре. Ну, давай туди. Давай, снимай. А, таку снимай. На iPhone оставлю. Смысл тільки команди. Раз, дві, три, чотири, п'ять. Дайте на скоро. Обернемо. А, так, добре. Работает моя хоть сразу. Конечно, ну, слушай, час нам треба. 20. Я вам думаю. Можно. Это там скрыть. Ага. Это у нас полный принапад. Дай сон тут. Я что? Ну что? Ты не сам дашь. Слушай, мать. Сам на себя не пускай. Вот. Кило сам не дотеснула. Да. Сейчас я закачал Оксана секунду. Вот так. Ты ударил? Да. Как у пана фокус таскал? Вот как раз с вами бэкграундчик. Да. Я еще режем. Просто. Готов. Я тут спрятал даже штука. Сюда. Такая. Конечно, разгадаем. Еле свободно. Ну, как это получается? Аня, тут и Штики нужны. тут авария. Я.
Ты махнул, чувак. Не круто, только может она. Это Ты махнул, после десятки. А как? Сейчас силу махнул. Ну-ка, ну-ка, ребята, стоп. Така, сразу встала. Садится, это что? Это дальше. Сега, е така. И близка. Не, е така. Кой наш така? Трябва да има доста човек. Сумно се стартира. Дези ли кой така? Не. Къде майка ти стартира? Там. Да, чакай да слушам къде. Виждаш ли болщо? Да, не, аз го чакам. Виждаш ли много? Къде да? Виж къде се ще условия. Малко надолу. Гледай, писат наглен, ще мръсна. Ти да така, това е ясно. Така, бара стартира. Само долу. Мм. Чакай съм. Не го стеха с. Ключа ли го стеха? Айде съм долу. Не знам, честно. Ами аз вече почвам. Бе, Снял, делал, снял. Ну, само ще им пречитам, мога къде. Аха. Добре. Окей. Снял, да. Гледаш ли? Така. Съответно, ще се власим това, ще и после там. Ага. Тъй, другото? 13 минути. Да. Леси. Така. Той ще ми е интересно, между другото. Да сега да смаза такова. Ти ма бъде, колко стана трябва да ме стане утре. Като стигнеш, изкарай само ръчотката и остите. А защо?
Tamam, ne oldu? Gitme açıyor. Видишь, тебе сама миссия. То явно той се го върна обратно, зато и е така е. Така има на скоба. Натяна долу. Горе останаха тези работи. На читачките. Въпросът на мисля там, че... Ти не искаш много. Не, това е абсурд. Така, това. Добре. Писащи сте. Сега ти знате какво казвам, че това е наистина. Еми ти са така. Първата скора. Така. Не събираме. Гледам да ще го съберем. Мълча, защото, нали, А, то тук са псува, те че няма проблем. Така мълчи, сега ще биеш камера в твит. А може да не. Тук е много добре. Няма да го снимай. Къде, да се гоня. Ама на време, на почекъс. Не мога да изяпиш. Ти на пенка, бе. Нали знаеш? Ето такова долу лажи. Няма капак. Ти няма. Ти между другото някакви дефекти, защото сещам, ще пиша два пъти по пушта, така пачка също. Сладки места. Но пластмаса няма такива проблеми. Тук има още една такава. Но струва да изкараме една от тези и да сложим тук. Или няма други? То нямаше човек. Няма други. А, то ще защото той чак отгоре. Тя също така на стена. Щеката. Знаеш какво точно прави човек? Така, това е така. Там трябва някаква болтяга. Знаеш ли какво нещо така? Тук вижте едно кабелче. Може да клини. Няма да клини. Така. Где остана този болт? Винчи. Ще биш малко буди в някъде. То зато и не му спори днеска. Знаеш това така? Давай. Защото не сеща, че какво смотам лишни. Не мога да спомня сега това. Да, да. А те? Ти те ли беше? Да. Или защото сега сложихме... Ще кажи? Не ме интересно. Ама не сте са кафе. Никой не знае. Къде стана работа? Ще говоря. Ето не предоставя, че... Какво направи? Какво стана? Служи го и то като скоба, не ли? Да го бърнеш. Да. Обаче, приятел, това точно така. Малко завърти. Сега, ще гърми ли? Сега трябва Да, да да. гърми. Атка. Нещо друго? Сензорно сме вали. Няма. Върви запали след. Чакай малко.
Zindabad Petre.